Здравейте! Казвам се Александра Жаблонова и днес реших да споделя с вас 12 позитивни утвърждения, с които да привлечем чудесата в живота си. Утвържденията може да се слушат по всяко време, сутрин преди да станете от леглото, вечер преди да си легнете. Също така може да ги слушате докато шофирате, докато вършите домакинската си работа. Може да ги слушате докато се разхождате или просто да си ги запишете на лище и да ги повтаряте, когато имате нужда. И така, нека да го направим заедно. Отворен съм за чудесата в живота си. Отворен съм за чудесата в живота си. Аз заслужавам здраве, щастие, изобилие и богатство. Аз заслужавам здраве, щастие, изобилие и богатство. Аз получавам вътрешен мир, удовлетворение и радост, каквито не съм изпитвал досега. Аз получавам вътрешен мир, удовлетворение и радост, каквито не съм изпитвал досега. Аз успявам във всичко, с което се захвана. Аз успявам във всичко, с което се захвана. Заслужавам да живея в лекота. Заслужавам да живея в лекота. Позволявам на пълния си потенциал да се реализира сега. Позволявам на пълния си потенциал да се реализира сега. Чувствам се благословен от множеството чудеса, проявяващи се в живота ми. Чувствам се благословен от множеството чудеса, проявяващи се в живота ми. Виждам как се случват чудеса във всяка област на живота ми. Виждам как се случват чудеса във всяка област на живота ми. Аз осъществявам всичките си мечти. Аз осъществявам всичките си мечти. Чудесата се проявяват за мен по очаквани и неочаквани начини. Чудесата се проявяват за мен по очаквани и неочаквани начини. Получавам всичко, което желая. Получавам всичко, което желая. Позволявам чудеса в живота си сега. Позволявам чудеса в живота си сега. Аз ви благодаря, че бяхме заедно и ще съм благодарна, ако се абонирате за YouTube канала или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден!